искам да направя една поредица на Happy Wheels. И не знам защо някакви пичеви ми казаха да играя, била хубава игра. До сега не съм чул. Нали, вие сте с мен Резузбеги и... Кой ти? Бише не съм играл. Все тези героичите, бе. Ай ще избирай той с колелото. Защото... Мисля, че е стабилен. Другите не ги знам. Какво трябва да се прави тук? О, коста е! Ох. И да, коса направи. Какво стана? Опа. О, трябва да внимавам къде ходя. Аре, бе. О, мале. О, не. Аре, бе. О. Ще рестартна нивото. Даже дори не съм се упражнявал. Преди клипа. За първи път игра. Много странна игра. Ама... Кифна сякаш. Аре, той няма ли да ги блъска? Аре. Как си шибна главата отгоре му. Ой, изтървах детето. Мале. Ти беше гадна. Знаеш, как ме блъсна сам? Стига е. Там ли пък можа? О, вижте ми задната гума. Излязаха ми червата. Ей, сега тук ще се пробвам да не умирам да стигна до финала. Значи така. Че гадни бутчета крака. И много нереалистично са го направили, бе. Аре, бе. Я да видя как ще падне. Ехе. Той зайчето направо. Я колелото. Аре, бе. О, къде падам? Ехе, при някакви дебили. О, да. Ето какво стана. Дебелака ни мръдна. Опа. Мале. Къде дадах спейса направо да я... О, добре, не ми се игра на това ниво. Дай да някакво друго. Crime City. Кой ти? Сега ще видим. Нямам търпение да го да. Играта е хубава, наистина. И да, го. Аха, трябва да фана кормилото. Значи. Ко стана, е? Ще го рестартна. И как се кара тая кола, бе? Place to start engine. Аха, да, ето. О, че смотано. Ко става, бе? Где отиде? Карам кола. Кръка, и аз кръка. Гумата ми влезе в шахтата. Ко стана, бе? Опа. Така. И... О, ще ме стреляш ли, бе?
Само да можех да дойда. Ей, мече! Ой. А, гледайте го! Той ще ме застреля, бе! Ой, аз няма да се продам, бе! Сега ще залегна. Сега ще изхвърля, бе. А те, бе. Мре. Аре, мре, бе. А те. Охо. Обаче, чакай, че има проблем. Аз се обърнах. Аре, бе. До сега нито едно ниво не съм минал. Ще играя BMX Park 2. Сега ще го видим. И него. О, чияко. О, много хубаво е. Доста хубаво ниво. Чуп. Чуп. Мале. Май не стана както трябва. О, минах го! Мале! Не трябваше да стане, ама нищо. Exit меню. Значи... Ще игра на... Happy Wheels Futur. Futur! Futur, бе! Ух, се стреснах! Тут ти ли трябва, бе? Оф. BMX Futur? Аре, бе. Ако искате да играте, играте и ще... Ох. Аз пак ще дам линк на играта. Най-важното е да се забавляваме. Много интересна, кеф има, мисля, че... Не знам как се измисля, обаче... Не знам. Много яка. Обаче нещо, като въртя колелата, не знам на клипа дали ще се вижда, ми зацепва. И то ще се вижда, да. Ох. Ми зацепва. Ти мисля, че от видеокарта... от... Карша, не знам. Видеокарта ми, ма... Оф, за кога дадах рестарт? Не, голям проблем, че не може да засяга. Ти кой? Ха-ха. О, как ти дебилака. Ти кой е? Че много трудно ще се играе с него, сигурно. Каква майка. Моторче. Май не трябваше да го вземам. Много трудно се кара, май. На клипа как се чу само... Аре. О. Жената отиде. Обаче аз не. О, да, и аз отидах. Абе, чакай, ще го играя с някакъв друг герой. То с... Сей тос. Не, чакай. Сей тос. Защото е малко тъпо, защото... Арди. Да. И с този е малко гадно. Сега ще пробвам с някой друг. Аре, вземе този пък, каквото стане. С този трябва вече да...
Уху! Уху! Аре, къде беше финала? Детето го пресече, ама аз не можах. Аре, няма да се откажа пък. И се и то ще го мина сега. И тото и не може го изтласка. Аз сега няма да скоча. И брех! Гледай го, той не може да скочи. Гледай го, то се заклещва. Ей там на оно жълтото. О! Ти сега няма мога мина. Брех! Ез, бе! Бре, дебелака го мина, бе. Чай! Искам да го мина с итос. И направо ще ги смажа, гледай сега. Опа. Аре! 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 Да му сей. О, yes. Аре! Ах! Охо! Юху! Въртележка! Опа! О, фърчи ми количката! Тя се качи! Качи се! Не, друго ниво ще играя. Защото си, не я знам. Не ми харесва. Защото проблемите само на Данхил. О! Опа! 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 Аре! Рестарт, левел! О! Не? Защо? Yes. Yes. Давай. Ти можеш. Ти си в планината и караш на пръс. Да, много яко. Аре! Как се ударих? Там се. Аре! Опа! Тъпо ниво. Ще играя второто. Какво ли и то? Опа! Вой, ко стана? От ми плейбак. Аре, тръгни, бе. Ще ги гоня, ли? Да! Май ще ги гоня. Ела ти ми, бе. Ще ва фана, бе. Ко стана, бе? What the fuck? God! Аре, бе. Ама тук трябва да намаля, защото има едно дърво. Да, бе.
Да. Ун. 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 Аре, какво стана, бе? Хора! Вижте! Аре! И какво стана сега? И да, аз не мърдам. Умрях. Оф. Ето и да зомби. Опа! Газ, бе! Газ! Опа, опа! Мале. Минах го! Стига, бе. Ама чакай, искам да го мина без... Обаче тук е много гадно, е. Много умират. Аре! Газ? Смачкаха ми количката. Гледай направо. Какво прави? Exit to menu. Exit to menu. Temple Run. Ето е много трудна игра. Да. Оф. Тут невозможно е. Мисля, че да, сетях се как. Тук пък. Не! Тото или ли е? What the fuck? Но тъпо са го направили, бе. Гледай точно къде. Аре, бе! Виж, се измъкна от тебе, бе. Да, бе! Висна ми червото заради тоя. Да ти се. На зомбито. Мангал. Хантер. Bigfoot Forest. Я го видим, че. Сега ко да си избера. Ко да си избера. Ко да си избера. Ко да си избера. Ей тъс. Дебела. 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 И обаче колата седи. Че скача, ама. С пейса направо лети. Зуп. Езе. Ама то тук теля, аз мислех, че трябва шилят на по дървото нагоре. Аре! Где отиде они зомби, бе? Голямата стъпка. Не, ще го мина. За какво се разсипвам всичко, бе? Искам да остане поне малко. Хляба остана за мене поне. Опа. Хляба не е паднал! Сега ще паднеш, скоча и... Опа. Ехе. Да, бе, ама хляба още остана, бе. Да го иде там, зомбито. Гледайте как ми фръкнат корема, майто и. Той е корема, да.
с червото. Направо се размаза като черво. Направо ти черво се размаза като черво. И защо бе? Гледайте ми, костите се щупеха като... Все едно костите да се щупят. Много оригинално. Ама здрави да е, ще едем кьофтета. Абе да бе! Ай, няма го играят в ниво. Оф, чакай, за кого цъкна? Не съм го цъкнал. Стринг. Кой ти ниво е? Ето с дебелака. На дебелата и той трябва да се оженят. Ой! Невъзможно е, бе! Вижте, бе! Вижте ми... Не знам кой ти. Май корема. Не да знам. Стомаха. Сега тук ще изчакам, защото видях, че се показва някакъв път. Обаче къде е той? Да. Аре бе, тото и сега не може мръдне. Аре бе. Опа. Що ми го каза по-рано, бе? Чак сега ми казва не. Аз съм шпагатист. Балетист. Ей, сега ще направя нос ауто. С копчетата, с стрелкичките, гледайте как са местя. Сега ще се издигна. Сега ще се въртя на глава. Аре бе. Сега ще правя лицеви опори. 1, 2, 3, 4. Ето. На. 2. Както и да е, аре. Да, все. Това беше всичко от мен. Субскрайбвайте. Харесвайте. И който ще ти прети.